Знаеш ли по какъв начин можеш да загубиш една жена, която ти обича? Губиш я, когато осъзнае, че тя винаги е била само опция, докато ти самият си бил най-важният приоритет в живота й. Губиш я, когато я държиш на разстояние, а тя самата ясно и категорично е показала, че избира теб и само теб. Губиш я, когато й даваш неясни обещания за утре и това утре никога не идва. Губиш я, когато я лъжеш отново и отново, а тя отново и отново трябва да ти прощава. Губиш я, когато я оставяш сама, вместо да бъдеш до нея. Губиш я, когато я използваш физически и емоционално. Губиш я, когато я нападаш за това, че се чувства объркана, слаба, нещастна с теб. А много добре знаеш, че ти си причината да се чувства така. Губиш я, когато тя осъзнае, че е единствената, която се бори за връзката ви. Губиш я, когато не отговаряш на съобщенията и обажданията й и я караш часове да се взира в екрана на телефона. Губиш я, когато дадеш възможност на някой друг да се отнася с нея така, както заслужава.